Здравейте на всички, вие сте Стоянов Моторспорт и най-накрая да излезе новия епизод, то заваля сняг навън. Единственият епизод за 2026 на Топ Оферти, т.е. първия епизод за 2026 на Топ Оферти и днеска ще се смеем яко. Навън заваля брутално яко сняг, а сега днеска ще се забавляваме с поредните оферти, но този път няма да са топ хубави оферти, а топ лоши оферти. Възможно най-лошите оферти, които намерих, по-точно аз не съм търсил. Те са, които ми излизаха в интернет. Хора с нелепи цени. Призовавам ви, хора, не слагайте нелепи цени на автомобилите, защото не само, че никой няма ги купи, а и така потикват и други хора да слагат нелепи цени, после мрънкате, че някакви стари смотани автомобили са на скъпи цени. Трябва ти някаква кола за работа за 2000 лева, те се я пуснали за 5, защото си мислят, че има някаква колекционерска стойност. Брат, той има 8 милиарда такива коли в България. Както и да е. Сега, започваме естествено с старата школа. Някой е направил състезателен автомобил. Не подценявам труда на никой. Разбирате ли? На никой. Но ми е малко странно някой да продава ВАЗ 2108 подготвен за рали на 8000 лева. Първо, аз не знам кой човек ще иде с атмосферна кола вече на рали. И дори ако е атмосферна, не знам дали ще иде с това ВАЗ на рали с предно предаване. Може пък да е сложен щар, не знам. Ако ти харесва това, което правя, може да станеш част от голямото семейство на Стоянов Моторспорт, като натиснеш бутона абониране, разбира се, с камбанката. Ако искаш да помогнеш финансово, стани наш член. Ето вижте за какво става въпрос. Някакви бутала, някакъв изпускател. Не е движение по пътната мрежа. 8 бона за вас рали автомобил. Първо, те за тия коли вече части не се намират даже. В смисъл, аз разбирам, да знам. Има в България рали състезател с Лада, но тя Ладата е само предния и джаме от Лада. Нали, трябват си турбодвигатели и така нататък. Това е немислимо, но това далеч не е най-лошата оферта. Има доста по-лоши и сега ще ви ги покажа. Да започнем с тия, които са малко по-така. Човека продава Audi 110 коня. Хубаво е. Има някакви километри, някакви глупости и така нататък. Но, като гледам оригинални истински километри, хубаво, дори да се провери и да са така. Всичко е здраво. Ама 4300 лея за А4, брат, теди. Ще кажеш, много хора ще кажат, да, това е безсмъртна кола. Влез в центъра на София с нея, като е безсмъртна. Пишат в Уикипедия, 2000-та година коли Евро 3. Ти болен ли си или само кашляш, бе? Как 2000-та година кола ще е Евро 3? Тя е Евро минус 3. Чай се съблика, че ми стана жига. Просто тия коли вече, знам, че и моята кола е стара и така нататък. Вие хейтвате и той, аз живея в малък град, не ми пука и я пръскам от каране. Да, дадох много пари за моята кола, за които в момента не съжалявам, защото не съм дал една стотинка за ремонт. Но както и да е, мисълта ми е, тези коли няма как да се продадат на тази цена. Престанете си фантазират. И идва следващата фантазия. Това е по-новото Audi. Ако видим цената 1000 евро, ще си кажем, това е топ цена. Но, като видим тюф-мюф, той всичко е, нали, преди проблемите, всичко е писал 6 на 100 разход, то дори не се знае с какъв мотор, ама той човек е писал 6 на 100 разход. Няма никакъв проблем. Обаче, проблем навярно с горивната помпа или нещо друго, както вървеше огасна, не пали. Някой, който разбира да я поправи, аз имам друга кола и нямам време. Чисто нови всесезонни гуми има, това. Ремацировки, това. Сега, това може да е някаква малка повреда и принципно за 2000 лева може и да се струва. Обаче някой да ти каже, че колата така те вървяла, те изпрява и сега ни пали. Дали върти, дали движи мотора, дали не. Тя е с чужди номера. Сметни си. Екотакса, ДДС, глупости. Тази кола ще излезе на 4000 лева. Ти, брат, за 4 ще я вземеш и ще знаеш, че ще върви. Някакси тъпо е, нали? Продължаваме с един Мерцедес. Колата е забутала, най-вероятно мотора тропа. До тук искам да спрем и да погледнем цената. Цената е 1150 евро. Да, моторът е хубав. C270, 170 коня, ама тропа бутал. В смисъл, колата е забутал. Как разбра, че е забутал? Как разбра, че най-вероятно мотора тропа? Сега, тази кола, близо до град Гоце Делчев, е и без номера. Представи си колко струва един двигател. Сега се представи колко струва да ти го монтират в колата. Или да оправят този двигател. Сега се представи екотакси и тази кола ще излезе на цената на C-класа 2007 година. Нали? Супер! Голяма оферта. Не знам, защо щупени коли се продават на цената на здраве. Това не го разбирам. Такъв Мерцедес за 3000 лева е нормално да си купиш. Ама такъв Мерцедес за 2300 щупен. Не знам. И продължаваме с една кола, дето е за Денвер.
най-нежеланото BMW на планетата. 320, 177 коня. Супер, за Денфер и колата е за 4500. Сега, да ти кажа честно, тия 60-та струват 4500, когато не са за Денфер. Не мога да разбера, що го продаваш и то да е за Денфер. Денфера да е 2000 лея, ремонта ти вземат 500, 2500. Ти като сложиш тук 2500, колко пари става, да? Я и сметни 7000, ти за 7000 лея ще си купиш тройка дизел. Или поне 2,5, да знам. Смисъл. Никакъв смисъл. Тук има ли смисъл да ви показвам какво е писал? Малко седнах да я карам, има колата тръгва и като си махна крака от газта, кой ве спира? Защо е така? Маля, пишете ми. Има ли смисъл от тези неграмотни хора да ги коментирам и да се чудим как може такива хора изобщо да им се разрешава да шофират автомобили? Те не могат да говорят. Още един такъв опасен. Това е в групата на автомонтьорите. Не мога да разбера защо си в групата на автомонтьорите и си достатъчно смело да напишеш такова нещо. Този лагер мисля, че е текнал. Трябва ли да го сменя или да му сменям маслото? Сега, не знам кой си мисли, че има първо, че има изобщо масло в лагер и второ, как се сменя маслото на този лагер? Той отдолу ли му е пробката, дете капчицата или не мога да разбера как? С принцовка или как ги сменя? Наскоро в един магазин чух, че им викат наказателния лагер. Рено Сценик. Брат, Рено Сценик, цялата кола е наказание, камо ли да е това наказателния лагер. Виж сега, по мое осмотрение, колкото отблизо го е снимал, това най-вероятно е лагера на стап щангичката, на щангата, която си държи биалетките. Така. Това е лагер с тампон. Той струва, мисля, че 30 лева. Няма как да му смениш маслото и той е с грес. Така че не знам въобще колко говориш. Той идете теко по него, най-вероятно е масло от турбото. В смисъл или от рейката. Сет тая, аз нямам какво да кажа тук. Хората продават Toyota Avensis. Като гледаш за 1500 лева, тази Toyota за 1500 лева бих се взел и аз. В смисъл, по принцип такива коли не карам, но ако, нали, съм назор, комби за 1500 лева. И така, гледаш, проблем в двигателя. Излязла биела през блок. Как по дяволи ти продаваш кола, която е излязла биелата? 2002 година Toyota, които знаеш, че така или иначе не се продават на хубава цена, ти я продаваш за 1500 лева, с излязла биела. Кой ще го вземи това, бе? Ти на вторични ще вземеш 400 лева за нея. Защо за 1500? Те хора си мислят, че тези коли им изгниват така пред тях и накрая даже не могат да ги бракуват, защото трябва да се платят данъците. Брат, дай я за 600 лева на някой. Да си направи пари или да си я направи да си я кара. Те 1500 лева. Почваме сега с другите глупости. Golf 3. 5600. Не помня какъв мотор беше. Май 1.8 90 коня. Те са хубави. Нали? Или, не, 1.6, това е 1.6 101 коня, да. 1.6 101 коня. Добре, хубави са. Ама 5.6 за Golf тройка. Тези хора продават коли морално устарели на някакви луди цени. Ще кажете, джантите са скъпи. 6 лея ги служи джантите, въпреки че никой няма ти ги даде. 6 лея за джантите. Другото. Да, бе, той е хубав, не е лош Golf, ама 5600. Ай, сега хората, които го защитават, да пишат в коментарите, бихте ли си купили? Коя кола от тези бихте си купили? Честно. Peugeot. Roland Groland. 3700 за Peugeot 206, бе, брат. Някой от вас сядал ли е да кара Peugeot 206? Това е все едно караш Fiat Tipo или Trabantche. Разбираш, това са коли, дето аз не знам, може би феновите на Peugeot. Аз даже гледам феновите на Peugeot, мале, тия са луди. Някакви пежаци. Той на Honda феновите са същите. Honda Accord някаква. Брат, 2.4 бензин. Вау, голям мотор. Брат, тази Honda Accord, тя не може да откъсне автомат. Тежка 20 тона. Те я купуват за 20 000 лева. Същата работа и с пежаците. Има някакви луди автоманяци. Аз съм автоманяк и карам Peugeot. Брат, върни си книжката. Това беше за този епизод. Ще има още един. Най-вероятно това ще е от няколко части, защото ще има много шоу и така. Лайк, шер, сабскрайб. Край на този епизод. След малко почваме следващия. Не зависай с пацанами, мать говорил, а я дворами ночью, мимо магазина, улица Рождества.